Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Христо Лолов ни връща малко назад в годините и пита дали Михаел Шумахер има голяма заслуга за развитието на колата на Мерцедес в новата турбохибридна ера на Формула 1. Доколко общо в крайна сметка има това с това, което е в момента в Формула 1. Може ли да се каже, че Шумахер е една от главните причини, поради които Мерцедес доминира в последните вече 6 години? Със сигурност Шумахер има принос в това през влизането на Формула 1 в хибридната ера Мерцедес да имат най-добри автомобил. Но, честно казано, не мисля, че приноса му е чак толкова голям, че да можем да кажем, че влиянието от неговата работа в огромна степен предопределя и това, което се случва сега, 6 години по-късно. В принцип, успеха на Мерцедес беше изграден от няколко много важни фактора. На първо място това е огромния ресурс, който компанията отдели, както ми каза наскоро Сирил Витебул, в самото начало те разполагаха и инвестираха около 30% повече средства от нас, след това 15% повече и така нататък, и така нататък. Това на първо място. На второ място Рос Браун изгради изключителния екип, който работи и в момента. Там просто няма промяна в много важни позиции, защото в крайна сметка Андрю Шовлин работеше още с Дженсен Бътън 2009 година, Рон Мелс, Джеймс стратега, Тото Волф вече с неговото пристигане в началото на тази епоха, на мястото на Норберт Халк. Някакси тези хора всъщност в огромна степен допринесоха много за създаването, изграждането на отбора на Мерцедес такъв, какъвто го виждаме днес. Шумахер с огромния си опит помогна много в избора на посока на развитие на шасито. Това няма никакъв спор, но усещания, работи на окачването, което също стана после обект на също много коментари, дори това системата Фрик на свързаност на предната и задната ос. Върху всички тези елементи той имаше поглед, имаше заслуга, но като цяло наистина би било доста преувеличено да се каже, че той е един от главните фактори. Да, той има своя принос, но не бих казал, че той е определящия за успеха. Когато Ники Лауда покани Льюис Хамилтън в караваната на Бърни, Моторхолма на Бърни, нека си изразя по-точно, на СПА през 2012 година, да го убеждава да премине в Мерцедес, да напусне Макларан. Лауда, когато така е излагал пред Льюис опциите, които идват и това, което ще се случи през 2014 година, именно върху тези няколко фактора, много ресурси, много внимание, много добре структуриран отбор е наблегнал, а Льюис взе решението, знаете, след това, което стана в Сингапур. И в крайна сметка, наистина, си мисля, че влиянието на пилота в модерната формула на върху развитието на колата не е онова, което имаше в миналото. Шумахер имаше огромно влияние върху развитието на Ферари в епохата, в която се правеха тестове, непрекъснато. Уникални случаи разказват и неговите съотборници, примерно Еди Ирвайн и Рубенс Барикело, за това как до късно през нощта анализира данни, търси решение, предлага го на следващия ден на екипа, променят окачване, променят настройки, нещата се получават. Уникални наистина събития се случваха някога. Започват четвъртък тренировките в Монте Карло, летят до Маранело, правят изпитания в петък, в събота се връщат за квалификацията. Просто тези неща обаче вече са много назад в историята. И влиянието на пилота е по-различно от това, което имаше някога. Сега мотивираността на отбора остава да бъде част от така ангажираността на пилота с екипа, но чисто технически план влиянието е значително по-малко. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.